Здравейте и добре дошли. Здравейте. Благодаря ви, че сте тук. Благодаря за поканата. Да започнем от една интересна тема, свързана с решение на Microsoft да инвестира над милиард долара в Гърция. Никога не е седял въпросът тия пари да бъдат инвестирани в България, нали? Но, така е. Но много хора се, как се казва, превъзбудиха по темата и коментират непрекъснато, да, защо Microsoft ще избере Гърция, като ние тук в България живеем с някакви митове и легенди, да, как Гърция е технологично изключена държава, че нашите IT специалисти са по-добри и така нататък. Ами това в никакъв случай не оборва твърдението, че България е по-добре в цифровизацията като цяло, в нивото на кадрите. От тези 1 милиард някаква част ще бъдат за строителство, вероятно ще има голяма част и за електроенергия, но в края на краищата това не е някаква лоша оценка за България в никакъв случай. Ми не е лоша оценка, а е някакъв сигнал как големите всъщност ни заобикалят. Големите имат големи лобита от много години. Така че и това също има значение. И заобикалят, това не може да промени съществено дори IT пазара в България или пък средата в България. Този център ще предоставя услуги на всички, включително и на българските разработки и на българските клиенти. Така че това не е някакво структуроопределящо, нали, което да речеме, примерно ще даде хляб на 10 000 специалисти. То ги няма специалисти, IT специалисти, така че тук това не е въпрос. Точно по тази причина нямате ли тревоги да кажем, че този дейта център ще измуча IT специалисти от България в посока Атина? Това не. Общо взето там първо ще са много малък брой, второ те са от ниво, нали, поддържане на инфраструктура и разбира се представяне на облачни услуги, но това не е така нещо, което са драстично ще повлияе на български IT пазари и индустрия, българската IT индустрия. Как пандемията и всичките процеси, свързани с нея, променят средата в IT сектора? Ами, много сериозно. Ние имаме така зависимост вече от подсектора, от специализацията на фирмите, но при всички случаи всички имаме много по-добри възможности за работа от дома и това беше типично. Пренастройка се фирмите към home office. Това съответно доведе до промени в начина на следене, отчитане на производителността. Има предизвикателства към запазване на екипната работа. Колкото и да нямаше спад в производителността, примерно в нашата фирма. Сега вече правим първите стъпки точно от понеделник, така на прибиране на специалисти. До сега беше всеки по желание, който няма условия или пък просто предпочита в офиса да работи. Сега отново ги събирате в офиса? Не всичките, но започваме над 50%. Главно, за да запазим този екипен дух, защото творчеството в екип дава една степен удовлетворение, което е различно тотално от фриленсера, който работи самичък и само координира от време на време. То се търси и се цени. Младите и тази година имахме 10% от специалистите ни взехме на стаж, на брой 10%, не като количество 10% стажанти спрямо текущия ни екип, и тези млади хора, за да могат да се учат, те трябва да бъдат непрекъснато заедно с ментора си, дори ако щете из някакви поведенчески модели, да могат свободно да комуникират, а не да се притесняват. Ама сега, дали мога пак да го потърся, за да го попитам на тази стъпка, докато ако седат в едно помещение, самия ментор ще види, че стажанта го гледа вторачен и ще го попита с кой да ти помогна. Така че много са така предимствата на работа от дома, нали, транспорт, паркиране, тези неща отпадат като проблеми, но гъвкаво се получава. При всички случаи ще има някаква промяна в трайна, в начина на работа и за бъдеще. При всички случаи ще влезе работата от дистанция, ще влезе в така бизнес процесите, но при всички случаи на този етап това няма да бъде в близките години, няма да бъде на 100%, така да се каже, дезинтегрирани. Това не е реалистично. Според вас, в контекста на икономическата криза,
Дали най-лошото вече е зад гърба ни или те първа предстои? Те първа предстои, разбира се. Какво очаквате да се случи? Ако си помните, ние тук сме говорили във студио, аз тогава бях казал, че 15 юни е срока, до който може гъвкавостта на нашата все пак отворена икономика да в добро икономическо и финансово състояние, нали, да поеме, но не повече. И ние, така да се каже, тази гъвкавост тогава вече се изчерпа наистина. И сега може да има отново вече така пренастройване, може да има подобрения и повишаване на готовността, но за съжаление като цяло може да отчетеме, че изцяло обществото, икономиката не можахме да се възползваме от тези няколко месеца, в които можеше свободно да се работи и да се повиши готовността и устойчивостта. Защо? Какво трябваше да направим? Ами, ще започна от това, че цифровата инфраструктура като комуникации доказа своята полза и че не от мен вече нещо, в което трябва да се инвестира. Благодарение на него имахме дистанционното обучение. Не се загуби една година от развитието на децата или поне тяхното образование, но всъщност като инфраструктура, която съдържа също и информационните системи, които трябва да бъдат подготвени за такива ситуации, ние ги нямаме. Този недостатък, тази липса е осъзната още от времето, когато въвеждахме 112, тогава се пропусна момента поне да се поставят правилно жалоните, вместо да градиме само един център за кол-тейкъри, които да поемат обажданията и да ги преразпределят към тези, които могат, нали, да отговорят на гражданите с помощ. Ние създадохме, трябваше да създадем една система, в която да има всичките ресурси, ето на болнични лекла, на лични медицински лица, техника, консумативи за тази техника, компетентни медицински лица за тази техника. Това е само един пример. И това важи не само за критични ситуации, кризисни ситуации или извънредни ситуации, хайде да го кажем в по-лека форма, от пандемия, нали, или биологично замърсяване или заразяване, но това е химическо, ядрено, природни бедствия, наводнения, земетресения, пожари. Ние нямаме тази инфраструктура, която да може да синхронизира усилията на съответните органи, така че да се и цялото общество. Мисля, че тук съм ви показвал системата, която ние направим за превенция и борба с наводненията в Бургас. Ими, след първото наводнение, което наистина взе жертви и беше доста пагубно, там общината реагира и възложи един такъв, макар и не голям проект, с една информационна система, която изградихме с датчици, скромен брой станции за измерване на 22, но в края на краища при второто голямо наводнение спаси човешки животи. Там, където тези зони, които бяха покритието на информационната система, получиха час и половина сигнал, не само операторите, но и населението, което се беше абонирало за нотификация. През мобилни си смартфон можете да заявите дори тук от София, че имате примерно баба или пък хотел там, или каквото и да е някакъв обект от интерес, и той се знае, че в заливната зона на Ери, кой си там воден обект, река, язовир, и вие получавате нотификация на време, за да може да мобилизирате и тези хора на място да реагират. Но тъй иначе, такива системи трябва да бъдат изградени на национално ниво, защото ние вече виждаме, че айде, докато наводненията все пак са локални до известна степен, то имаме други бедствия, други характери, които се разпространяват глобално вече с опита от кризата и от пандемията. И ние наистина не успяваме да се възползваме. Няма да бъде изградена Националната здравна информационна система, както обеща министър Ананиев до края на годината. Това беше пределно ясно, то е и невъзможно, но е хубаво не само да се планира реалистично, а не нереалистично, и да се правят, ако трябва, постъпкови някакви така планове, така че колкото се може да сме по-подготвени. Чакаме сега. Тестове не се закупиха достатъчно количество. Това все още не е много ниско. 5000 тест. Но това са в други области, които не искам там да се изказвам, нали? Но при всички случаи
Дори данните, които сега са налични в към днешна дата, ги има, примерно, в касата, здравната каса има изградена система, която получава ежедневно, може да се направи и онлайн, или в реално време, данни от всички доставчици на медицински услуги. Това са болници, разбира се, частните, не всички са сключили такъв договор с здравната каса, но все пак това е болшинството. Поне тези данни могат да се използват. Какъв е този човек, от какво страда, различни данни към него, GP-то му и така нататък, на кого да се обадиме. Дори тези елементарни, да не говорим. Защо е така? Какво е вашето обяснение? Защо е този отказ от дигитално развитие? Ами, защо ще направи част от администрацията излишна и ще трябва да се съкращават служители или? Не бих. Защо трябва да се печелят избори и от тази гледна точка? Защо не се прави? Не. Аз откакто повече от 20 години съм бизнес журналист и ние правим електронно правителство изграждаме от 25 години насам. Ами, някакви положителни стъпки има. Изградиха се ето на вече за така наречените удостоверителни услуги. Когато вие трябва да удостоверите нещо, няма да ви карат, като ви обслужат на едно гише, при това да минете да вземете удостоверение от 10 гишета. Това става вече автоматизирано. Но наистина и Европа ни обръща внимание, пък и самия факт, че ние вече отстъпихме от 25-то, 26-то и две години стоим на 28-о място, последно място по цифровизация, по индексите, индикаторите DESI на Европа, показва, че наистина ние трябва да направим сериозна крачка напред. Обаче имаме първо едно грешно виждане, че това се решава колко много, примерно, ето на такива центрове, които работят за глобалната икономика, или пък още по-лошо аутсорсинг центрове, които работят за чужди икономики, и това ще помогне на цифровизацията на България. Дават се непрекъснато класа на такива фирми, които не работят за българската икономика. Трябва да се осъзнае, че цифровизацията, включително и електронното правителство, докато електронното правителство вече говорим услугите за гражданите и бизнеса, то цифровизацията на икономиката ни гарантира просперитет. Това, което ускори, както вие правилно казахте, COVID, това е вглеждането и значителни мерки, инвестиции в повишаване устойчивостта на веригата на доставките. А ние знаем, че българската икономика, като цяло говоря, работи като поддоставчици на Германия, на Италия, на развити икономики. Оттам вече се вглеждат и искат включително да видят това предприятие има ли една надежна инфраструктура, включително и киберсигурност, за да опази веднъж търговските тайни и втори път да не затвори, защото някакъв криптовирус е блокирал цялото управление на... Защото говорим главно за машини с цифропробно управление. Но дори и за другата сфера, където не е за машини с цифропробно управление, отново ние трябва да търчиме с цифровизация. Дори ако искаме и си мечтаем да запазиме предимството на ефтината работна ръка, което имахме, да, това бе така, особено така сравнено с дългото разстояние, примерно до Азия, до Китай, но всъщност не може да се изправиме срещу предизвикателствата на роботизацията. Срещу кредити с ниски лихви ще влезат роботи в западните предприятия, които са възложители. Там робота работи 24 часа и което е другото, което още е едно предизвикателство, той работи с компютърна прецизност и точност. И оттам дори да искаме да запазим предимството за ефтина работна ръка, ние трябва да гарантираме качеството, което тръгва към възложителя, защото той в никакъв случай не го устройва вече, че ще пристигне камиона и в него ще има дефектни части, които няма да плати. Не, него това не го устройва. Те трябва роботизирано гарантиране на качеството в нашите предприятия, дори тези, които продават ефтина работна ръка. В Българската асоциация по информационни технологии имате препоръки и предложения как да бъдат изхарчени парите от фонда за възстановяване, които България би получила. Да. По клишето, че всяка криза представлява възможност. Какво представлява вашата препоръка? Така е, да, както е казал Чърчил, преди него и Макиавели, не трябва да оставяме криза без да се възползваме от уроците и възможностите, които ни дава. Ами, ние бяхме поканени така сравнително бързо и сме дали едни първоначални препоръки и идеи за проекти. Очакваме по-детайлно да ни се кажат критериите, по които те ще бъдат одобрявани.
Очакваме да ни се даде една структура, в която тези проекти ние да сложим, така че да отговарят на обща структура на българските предложения. Но като предложение, значи, когато говорим за устойчивост, защото тези средства са за устойчивост и възстановяване, когато говорим за устойчивост, естествено от нашата страна едно от първите неща възниква киберсигурност. България няма готовност в тази много ниска. В това отношение и там сме дали препоръки, освен за изграждане така на центрове, които са за реакция при кризи и атаки в киберпространството. Също така, главно в образование и информираност на фирмите, на малките и средни предприятия. Има и добри, ние самите като технологика участваме с така един проект, който стартираме с Изпълнителната агенция за насърчаване на малки и средни предприятия, точно да направим пилотните обучения, програми, да дадеме първо информираността и мотивацията на ръководителите на малки и средни предприятия, че това не е някаква заплаха, ей така, която се насочва към големите само. Има така наречените опортунистични атаки, които се извършват от роботи. И те не подбират. Просто виждат къде е лесно. Така че и те са изложени. Проблемът е, че няма информираност, защото никой, нито големите банки, нито малкото предприятие иска да се разшуми, че е било примерно атакувано и е било нужно да плаща откуп или пък да спира производството. Киберсигурността е едната сфера. Едната сфера, да, голяма. Но тук също така пак за устойчивост и тази тема предложихме, значи, една такава система за планиране, мониторинг и управление при извънредни ситуации, каквато споменах преди малко, че липсва от години. Това е, сега е времето, необходимостта е повече от очевадна от такава система. Предложихме и също използване на сателитни снимки, вече новите спътници на Европейския съюз, те дават безплатен достъп. И тези снимки ние имаме вече и компетенциите да ги обработваме с изкуствен интелект, да откриваме разлики, така че можем да даваме един мониторинг и контрол, както за примерно наводнения, повишаване на нивата, макар и там нивото в водните басейни, така и за суши, когато по някакъв начин се вижда, че някакъв язовир, на който разчита на населението, спада под критичните нива. Но също така това са пожари или пък превенцията за пожари, примерно изсъхнали гори, просеките, през които трябва да се минава за гасенето. От най-различен вид така заплахи предстои пускане на сателит, който ще дава информация също и за замърсяването на въздуха. Една много болезнена тема за градовете, пък дори и за селищата в България с твърдо гориво през зимата, незаконното изсичане. Така контрол, мониторинг. Давахме предложение също в сферата на информацията, на образованието, информираността. Ние трябва да мислиме за населението. Значи, от една страна имаме застаряващо население, от друга страна имаме неинтегрирани малцинства, които ние трябва да положим грижи. Един от естествения начин с тяхната интеграция, достъп до интернет, до големия, широкия свят. Да, някой ще каже, ама те се научат на лоши неща. Те се научат на лоши неща, ако си седат в гетото, пак ще ги научат и ще следват. Имат там идея с компютри да ги снабдявате. Да, компютри, които да бъдат на свободен достъп след учебните занятия, дори може би не и в самите класни стаи, може и в класните стаи, но така, че да са в достатъчно количество със свободен достъп. Wi-Fi дори край самото училище за по-възрастните. Така че тези хора да имат един прозорец отворен за света, да намерят други модели за подражание, а не само местния там. Та идеята е отпаднала към момента, но предложението за повишаване на максималния осигурителен праг до 3200 лева, да, от което сякаш се отказаха за сега управляващите, но се коментираше, че това ще удари точно, да кажем, IT сектора, защото заплатите там са такива. Като отношение, какво означава това? А преди да мина към този въпрос, си позволя само да допълня по предишния ви въпрос. Значи една голяма група предложения при нас са запознаване, информираност, мотивиране и стимулиране на
българската индустрия за подготовка за цифровизация и подготовка за четвърта индустриална революция, защото тя засяга не както така повечето си мислиме, ами едни такива индустриални роботи в индустрията. Първо роботите има и софтуерни, и те навлизат с... Ние ги внедряваме вече, включително и държавната администрация дори. Второ, че четвърта индустриална революция обхваща всички сфери на и образованието, и медицината, и правните услуги, т.е. така да се каже, силата на правото. Чувал съм коментар как голяма част от българския бизнес си представя цифровизацията като да си направи страница във Фейсбук. Да, и за тази цел ние трябва да се възползваме минимума, който, ако се запазят тези така, договорености за спонсориране на програма към България за устойчивост и възстановяване, минимум е 1 200 000 000 евро за цифровизация, минимум. Да не говорим, че и в тези, които се отнасят към зелените така, сделки, зелените цели за опазване на екологията, там също е голяма сумата и там тези неща, които сме предложили, също има отношения. Така че ние трябва първо да разберем че информационните технологии като сектор са хоризонтален, който повишава конкурентоспособността на българската икономика. Трябва да се прави разлика кой работи за българската икономика и кой работи IT за външната. Хубаво е, че получават заплати. Сега точно за това ще говорим, но в края на краищата много е важно да работим за нашата си икономика, включително и за електронното управление, защото това повишава устойчивостта, това дава и средата, в която живееме. И трябва да осъзнаем, че без сериозни така усилия по отношение на информираност и образованост, това няма да се случи, ще закъснем. Има един много важен фактор. България винаги влиза по-късно и излиза по-късно от кризата. Но когато твоите работници, служители, експерти, специалисти са се научили да работят от далечно разстояние, когато вече има възложители, които смело ще им поръчат да работят от разстояние, това дори пак е добрия вариант, защото ще работят, да речем, от България за чужите икономики, но ние ще загубим ценни кадри, които няма да работят за българската икономика. А също така си остава и възможността и заплахата за износ на специалисти към по-бързо възстановили се икономики. И също така заплахата, че поддоставчиците на големите западни мастодонти от страни, които са възстановили, ще вземат потенциалния пазар на българските предприятия. Ако се върна сега към въпроса ви за тази идея за вдигане на максималния осигурителен доход, ние бяхме много огорчени. Ние сме споделяли това нещо като индустрия, че при положение, че това правителство във всичките му там промени, но още с програмата си, още с влизането си, каза едно от малкото така ясно очертани конкретни неща беше, че няма да има промяна в данъчния модел, данъчната система, ставки и така нататък, се получава едно такова вдигане. Се получи едно вдигане, спомните си, от 2600 на 3000. От тези 102 000 човека тогава засегнати, де-факто по-голямата част работят в IT индустрията или свързаните браншове. Защото някои предприятия така изглеждат на първ поглед, че са примерно за поддоставчик на автомобилната индустрия, но те всъщност си пак са IT специалисти. И тук искам да направя и връзката с това, което преди малко споменах, че IT индустрията е хоризонтална и ние трябва да стимулираме предприятията, които работят за повишаване на конкурентоспособността на цялата ни икономика и условията на живот чрез електронното управление. И ако ние сме недоволни или по някакъв начин ревниви или по някакъв начин завистливи към това, че там са високи заплатите, те не са определени с заповед на някой министър или какво. Това пазара ги определил и ние тъли, иначе трябва да се съобразяваме с това. Натискайки този сектор, защото не е тайна, че в този сектор всичко е светло и че заплатите се договарят най-често на нето.
Тоест, това всичко, което би ощетило специалиста и би го огорчило и би го замислило до каква степен той е ценен тук в България, отново да започне той да сравнява какво би било, ако отиде в чужбина. Е, точно тези хора, те най-лесно отиват в чужбина. Те са най-мобилните, най-конвертируемите. И като бизнес сме най-конвертируеми, отговаряме най-близко до стандартите международните, работим по тях. И като специалисти, разбира се, за да може да сме като бизнес, трябват първо специалисти. Но аз искам да обърна внимание, че това, тези с това предложение си направих труда и всъщност по тези справки, които се публикуваха Министерството на финансите, излиза, че 90 000 човека получават между 3000 и 6 000 лева. И това са 3,9, няма и 4% от населението. Да речем, ако 6 000 е вече в горния слой на средната класа, но дори така, нека да разгледаме средната класа, като точно като погледнете разделението, което те са направили, нали, на няколко, на 7 такива под нива, спрямо заплатите. Значи, ако вземем средните, които са точно, нали, средната класа, това е безкрайно малко. Значи, хора с доход между 2000 и 6000 лева, разбира се, там също има пирамидално, значи те не са равномерно разпределени, са само 242 000 човека в България, което е, това е трудов договор, от трудови договори. Имаме, нали, предприемачи и свободни професии. Са само 10%. На нас ни трябва средна класа. Нас ни трябва хора, които са средна класа, не само заради това, че те получават добри доходи, те генерират добавена стойност, която, защото те заплати не им се дават, и така, защото са красиви, а им се дават за това, че са умни и можещи. И те генерират добавена стойност, с която отива да се плати на увеличаващия се брой застаряващо население, пенсиите, за образование, за развитие на обществото. Но това са и също така образовани хора, които имат начин на мислене. Те са хора, които могат да инвестират, които могат да изкажат мнение. Те са гръбнака на обществото и това е прието в целия свят. Налага и се те да трябва прекъсна, да са 40%. Защото просто времето ни изтече, много увлекателно говорите. Благодаря ви за анализа, който направихте. Желая успех. Благодаря.